След като сте се уверили, че имате необходимите неща, отидете в App Store на Apple, който може да направите от док станцията иконката тук или от менюто на Apple, App Store. След това отидете в категории. Developer Tools и разбира се Xcode. Трябва да натиснете този бутон, за да инсталирате Xcode. Както виждате, аз вече съм инсталирал Xcode и затова при мен пише Installed. Натиснете бутона. Свалянето е голямо, около гигабайт 35. След като инсталирате Xcode, ще трябва да направим някои конфигурации по него. Затова отидете в Xcode и от менюто Xcode, Preferences, отидете на Downloads. Уверете се, че имате инсталирани абсолютно всички библиотеки. Без тях няма да може да продължим по-нататък в курса. Също така тук се инсталират и допълнителните компоненти. Минималното, което аз ви препоръчвам, е да имате Command Line Tools. Ако ще се занимавате с iOS Development за iPhone и iPad, трябва да инсталирате и другите компоненти. Така, с това имаме Xcode инсталиран.